Така, в момента правим един втори опит, тъй като при предишната настройка не бях избрал монитора, полето, което да се вижда и съответно стрима, който вървеше, се оказа, че е без звук. В момента записваме евентуално заедно с звук. Ако всичко е наред, може би ще го добавим като изпълнена задача номер 1. Вече знаем как да записваме. След това ще направим опита за първия ни стрим на живо и ще видим какво се е появило в нашия канал. Manage Broadcast още не знам какво е. Start Virtual камера не съм го ползвал. Studio Mode, Settings и така нататък. Това са разни неща, които предполагам, ако ми се наложи по време на проекта, ще трябва да разглеждам, да вкарвам в употреба, но на този етап искаме да останем сколкото си може по-малко неща, които да усвоим и да разберем правилно, а не да се претърпаме с огромно количество информация и в крайна сметка да се загубим. Спираме записа и проверяваме. Ето, че след успешния запис на първото ни видео с OBS Studio, опитахме да тестваме стрима и се оказа, че нямаме достъп. Има някакви правила на YouTube, които не ни позволяват явно предварително да заявяваме стрим и директно да го качваме. Затова ще направим следното упражнение. Ще вляза в YouTube. Предполагам не в YouTube, а в моя собствен... Не, аз съм вече вътре. Ще влезем в ChatGPT и ще го попитаме как евентуално и кога ще можем да и кога ще можем да пускаме директен лайвстрим в своя канал. Не мога, питаме ChatGPT. Искам да стримвам в канала, но това нещо в момента не ми е позволено. Това ще бъде нашия въпрос. Направо ще му го зададем с гласово съобщение, но това ще ми отнеме безплатното ползване, ще го натовари, затова ще питаме с текст. YouTube не ми позволява. Така, не ми позволява да започна стрим на живо. Какъв е отговора? YouTube не ти позволява да започнеш, нека ти помогна, ето най-често активирана стриминга в YouTube. Изисква се потвърден акаунт. И ако не си потвърдил акаунта с телефон, ще ти поиска да го направиш. Активиране стриминг. След като потвърдиш акаунта, може да отнеме до 24 часа, за да се активира възможността за стрим. Нарушения. Провери в студио статус на канала дали има нарушение на правилата, ограничени страйкове. При страйк за нарушаване на правилата за общността, стримът може да бъде забранен за 90 дни. Надявам се никой да не ми предизвиква страйкове в бъдеще и все пак ще правим записи и ще ги качваме като такива. Проблем с софтуера, ако използваш OBS и така нататък, да се уверя, че е валиден стримкей. Взима се от YouTube Studio Live. Не съм взел такъв стримкей, просто съм свързал акаунта, че имам интернет връзка стабилна и часовата зона и времето на компютъра са точни и така нататък. Вече установихме част от проблемите, които може би ме възпрепятстват. Ще ги проверим и ще се върнем отново. За момента ще спрем записа и така ще продължим по-късно. Така, ето ни отново на живо. Ще погледнем какво стигнахме. Минава се през процедура на заявка за поточно предаване, т.е. не можем да стримваме, ако не сме заявили предварително. И в момента виждате часовника на екрана, който показва, че това ще ни е позволено след точно 24 часа. Тоест всичко, което правим днес, ще трябва да го записваме и в последствие да го качим като предварително съдържание
след което ще продължим нататък с живи включвания и други такива клипове в канала. В момента няма какво повече да направим по темата, освен да се прехвърлим на някаква част от самия проект, т.е. така или иначе сме на живо, ще очертаем някои от посоките, в които ще се движим, които посоки в случая са... Нека да видим. Така, трябва да успя да вляза в моя акаунт, точно този, в който когато вляза в ChatGPT, би следвало да имате видимост на това какво точно ме вълнува, какви въпроси, какво работим с самият аз със съдействието на изкуствения интелект. Какво трябваше да намеря тук? Чат GPT. Трябва да напиша някакво чат. Така, влизаме в чат GPT, отваряме го на цял екран и тук виждаме едни теми, които напоследък това не може да стане по-широко. Мога да го скрия, ако искам, но писали на живо. Тук имаме книги, които сме чели, някои други неща, за които сме си говорили, а онлайн работна среда, последното, което обсъждаме. Другото нещо, което мога да ви покажа в момента, за да ви дам представа горе-долу какво да очаквате, или може би вие вече си го видяли, се връщате и гледате началото на нещата. Това е Notion, един продукт, който бе препоръчан от ChatGPT, за да мога да структурирам работата си, да имам добра подредба, да мога да си водя записки, а пък аз направо го взех и започна в него да създавам книги. Ето го и Notion, който не иска да се включи в момента, по не знам каква причина. Защо така, не ми е ясно. Но има вариант, в който този Notion, не знам какво го спира, дали стрима, не стрима, а записа, но така или иначе мога да си отворя нов прозорец. Това е продукт, който работи също и онлайн. И тук да вляза в Notion. То отново ще влезе в личния ми профил, тъй като аз влизам през него. Ето го. Влизам като Евгений и получавам средата, в която създавам. Така, за малко ще махнем ChatGPT и ще кажем накратко какво точно правим и какво ще е съдържанието, което ще се съдържа в този канал. Така, набързичко. Имаме няколко теми и доста заглавия. Това всичко, което виждате, са подготвени от сега заглавия за книги. Книга, заглавие, цената, която плащаме, за да... Един пример. Цената, която плащаме, за да бъдем това, което не сме. Това е подзаглавие, как външните очаквания ни отнемат вътрешния живот и как да си го върнем. Това ще бъде една тема, една теза, която ще развием от моята гледна точка с така наречените от мен евристични разсъждения и търсения, с позоваване на източници, но без да четем книги, ще вземем обобщени насоки, които ще ни даде изкуствения интелект, за да видим къде се намираме ние спрямо това, което е общоприето, всепризнато и може би заблудата, в която живеем и която няма нищо общо с реалността или с бъдещето, което ни очаква. Дали е остаряло, дали е било пропагандно схващане или просто никой не е имал достатъчно възможност да покаже какво е вярно и затова е останало това, което е написано по някаква тема. И това са посоките, в които разсъждавам. Има един наръчник за родители, автор, баща на 3 деца, още не съм го започнал. Има евристика в действие, тук ще покажем с каква структура, заглавие и така нататък, как ще пише в книгите, чрез модел за изследване от различни гледни точки, така че да обхванем колкото се може по-от високо дадената тема, за да може
когато накрая съставяме едно такова крайно заключение, то да е базирано наистина реална умствена, мисловна дейност, с която ние, с способностите, които имаме, сме си създали едно наистина собствено впечатление, без да разчитаме на готови клишета, без да вярваме на хора, просто защото не искаме самите ние да помислим и за това приемаме, че това, което те казват, е вярно. Това не е начинът, по който аз гледам на света, освен когато нещата не ме засягат лично и ми е все едно дали този човек е прав или не, или пък ми е удобно, въпреки че виждам, че не е прав, аз да се съгласа с него, защото така ми е изгодно на мен, а нямам отношение или пък желание да бъде изгодно и на него, или пък да му показвам къде греши, да се натоварвам с допълнителни такива функции. И така, днес и най-първо, след като приключим с горе-долу процеса на изграждане на средата, ще използваме един готов продукт. Това е една книжка EgoBook. Тук се вижда цялото и съдържание. Тази книга наживо и набързо, а може би само частично ще покажем с няколко глави как ще я превърнем в двуезична книга, в която оригинала ще е на български. Веднага след българското съдържание ще имаме английско съдържание. Това го правим с цел да достигнем до по-голяма аудитория. Ще направим някои обратни преводи, след като сме превели от български на английски. Ще преведем обратно от английски на български и ще проверим за това доколко обратният превод, ако някой чете английския от трети език, не български, дали евентуално английския присъздава това, което е превел за трето лице, трета страна. Това са начините, по които аз обследвам всички страни, не просто да вярвам, аз проверявам, проверя ли, след това вече съм сигурен, че това, в което вярвам, е истина, защото иначе оставам само на доверие, а доверието не винаги не ми дава спокойствието да продължа нататъка, ако не съм сигурен, че съм прав в вярата си. Тоест, доверието е едно, но личната позиция, собственото мнение, добре обоснованото, нещата, върху които съм размишлявал, след като създам собствено мнение за тях, вече оттам нататък аз имам изходна позиция, от която да продължа или да продължа да задълбавам в самата тема, нали? Но не вярвам сляпо. От много малък се научих някъде, когато бях на 17-18 години, разбрах, че хората не са всички толкова умни и не всички, които твърдат, са такива, са наистина такива. Дори точно обратното, колкото по-умен е един човек, толкова по-рядко ще го чуем да твърди, че е такъв. И затова реших, че ще приемам хората каквито са, без предубеждения, но в същото време няма да разчитам, че те са такива, за каквито ми се представят, а ще си изграждам собствена преценка на база общуването с тези хора, на база това, което те ми дават като съдържание, чрез действията си, размислите си, мълчанието си и други начини, по които можеш да разбереш стоеността на един човек, а не според това как се представят самите те и още по-малко странични наблюдения на хора, които представят трети човек, за да го изкарат хубав, за да го изкарат лош. Това всичкото са неща, които създават ми със сигурност някаква преценка, но не са неща, от които се влияя при първия си контакт с човек, който ми е представен в една или друга светлина. Опитвам се да създам по-безпристрастна преценка и може би да намеря защо някой твърди, че е такъв, да видя наистина вярно ли е или защо така изглежда, но това е много, как да го кажа, всеобхватно разсъждение и в зависимост от настроението, но при всички положения не разчитам на авторитети, не разчитам на информация, защото по телевизора казаха, вече не може да се разчита и на видеа, в които не е ясно дали са истински или не са. Затова ето аз в момента дори ще създам едно съдържание с помощта на изкуствения интелект, но ще се види, че ще го правим в съдействие и в реално време, защото след време или ако го предложа като готово такова, може някой да каже,
Това всичко го е писал изкуствен интелект, този човек го е написал като все едно е негово творение. Напротив, може би така едно от работните заглавия на проекта ми е Евгений създава книги, не пише, не е авторства, но създава. Процесът по създаването е един начин, по който аз, създавайки книгата, чета собствените си мисли и ги оставям написани, проверявам ги, имам възможност да се върна към тях, да не ги забравя, да ги развивам, да ги оставя да изчакат и така нататък. Това е, което ще видите в този проект. Отделно от писането на книги, може да започнем в някаква посока да развием някой проект, така съм го замислил, може дори да напишем програма, код, скрипт, нещо, което е полезно на някой от вас, да видите, че не е толкова сложно, че в момента имаме огромен, силен инструмент в лицето на изкуствения интелект в различни негови проявления. Аз ще ползвам най-известния, няма да си го плащам, докато не реша, че е по-полезно да си го плащам, за да мога да правя по-хубаво съдържание, по-качествено. Или ако имам някакви ограничения, които ми спират процеса на работа, но на този етап може да видите, написал съм 2-3 книжки с него, говорил съм по цели дни в различни чатове прозорци, разговорите ни продължават на десетки, по някой път стотици страници. Да, той губи контекста, на моменти закъснява, налага се да го поправям, сменя моделите, минава от горно ниво в долно, защото съм си изразходвал лимита, но има начин, има как да се ползва рационално, така че дори безплатната негова версия да е достатъчно силен инструмент за вашите нужди и за по-пълноценното ви развитие, т.е. да го използвате като инструмент, а не като търсачка, не като нещо, с което да ви помага по-бързо да намерите нещо или да сте по-хитри в някакво решение, а като инструмент да вършите работата си на по-високо ниво, с повече контекст, с повече гледни точки, с всички тези неща. Това е и голяма част от проекта, който започвам да покажа, начин на използване на изкуствен интелект, по който човек може да бъде свободен и да почне да прави неща, които до вчера е мислил немислими. Без изкуствен интелект аз нямаше да се занимавам изобщо с това в момента, защото всичко, което той подрежда и синтезира, и аз мога да го направя в момента дори само на телефона си. Това, между другото, всичко, което го виждате, е писано изцяло на телефон и е правено. Това са няколко заглавия, това е една цяла книжка, която ще преведем на 2 езика, егобук и така нататък. Всичко това съм го направил на един телефон, на един малък екран. Няма да споменавам колко съм доволен от телефона, който ползвам, но в момента това е. Инструментът е много силен, но по-силното не е самия инструмент, а начинът, по който да взаимодействате с него. И аз ще дам моя пример, без да твърда. Напротив, знаейки си ясното съзнание, че има хора, които много по-добре използват възможностите на изкуствен интелект, много по-съзидателно, с много повече ползи за самите себе си и за останалия свят. Това видео, този стрим, този мой, може би по-скоро монолог, станаха доста дълги. Ще прекъсна за ритуал на наркоман. Ще изпуша една цигара и след това ще се върнем тук, ще създадем една двуезична среда в самия чат GPT, ще ви покажа как става, задават му са параметри, как да разделя потоците, да превежда в реално време, да дава отговори на езика, на който го питат и на езика, на който е преведен отговора, а ние съответно ще прехвърляме съдържанието директно в готовото съдържание на книжката EcoBook, което съдържание дори мисля, че не съм създал. Я да видим тук. Не, имам едно от автора, това е предишен мой проект, който вече съм завършил, но нямам самата книжка EcoBook, където всички тези глави да са вкарани в един общ PDF файл. Така че това ще направим в следващото видео, може би около 20-30 минути ще преведем цялото
това съдържание и ще го вкараме в постоянен поток, в един единствен файл. Този файл накрая ще наречем на работното заглавие EgoBook. Тезата е да нямаш его, е най-висшата форма на егоизъм. С тиренци не е, но тире най-висшата форма на егоизъм. И оттам нататък ще приключим. Може би тя тази седмица е неделя, като първи ден за проекта и като обява, че ще има всяка седмица нещо, можем директно да оставим линк към готово съдържание на малка книжка на 2 езика, кръстена EgoBook. Чао за сега, малко по-късно ще имате новия кратък стрим и може би крайния продукт. Така, това е трета или четвърта видеосесия за днес, в която ще продължим с това, което обещахме, а именно да преведем една книга и да покажем начин за двуезична работа с помощта на ChatGPT. В момента ще накарам ChatGPT да ми създаде поле, в което да превежда отговорите ми и след това да отговаря на 2 езика. И ето и текста, с който ще го накарам да го направи. Така, започнахме лайв, започнахме запис. Дръж се прилично, му пишем прилично. Така, от тук нататък добавяме, как да добавим, така. Първо, искам да влезеш в режим, в който превеждаш въпросите ми на английски и след това отговаряш на български и превеждаш на английски отговора и правиш това в 2 колони на екрана ми в момента. Това е, което ще го накарам да направи. Така, сега няма да говоря на глас, че се получава доста тъпо, докато пиша. Така, целта двуезично, дъра. Така, веднага. Искаме еди какво си. Така. Той ми казва, че не мога да разделя екраните на 2 колони, да мога да структурирам отговори. Така че първо да превеждам това текст на английски, след това да давам отговор на български. Така, той ми определя в какъв ред може да прави нещата. И в момента го прави по този начин. Така, превежда на английски, само че не я превежда на английски, а я преразказва на английски. Така, което аз не искам да правя и затова му казвам директно. Искам като ти дам задача. Така да не ме
Префразираш преди при превода. Така, тук целта не е, когато го накарам да направи нещо, той директно да го преведе, така все едно аз го казвам на другия език. И след това при превода на въпроса да го зададеш на същия, да го зададеш на английски, да го зададеш на другия език. Все едно аз съм го задал на него. Нататък ще вземем повечето дословно на английски, без да ги перефразирам, сякаш ще ги задаваш директно на английски. След това ще отговарям на български и английски един до друг. Ако искаш, може да ми зададеш и така нататък и така нататък. И друго към българския да е винаги отгоре отговаряш. На един мой въпрос имаш няколко три задачи, да го преведеш дословно и да отговориш дословно на български и същия отговор да го преведеш на английски. Това е което искам да му кажа в момента. Ще го напишем и много скоро време ще направим така, че да ползваме говора да синтезира как се нарича, да синтезира текст, с който текст аз ще мога просто да говоря, да изписвам нещата, които желая, да редактирам кратичко и да се случват нещата без тропане на клавиатурите и без забавяне, но на този етап ще остане така и продължаваме. Така, българския да е винаги отгоре, като отговаряш, това му го казваме, я да видим какво ще стане да студ, така, разбрах от сега нататък и като си разбрал защо пак обратно, защото виждате ли как уж е разбрал, пък не е така, това вече е по-добре. Така, това вече е по-добре. Добре, но забрави да преведеш моята забележка, за да знаят на другия език за какво говориш. Удивителна. Още веднъж му правим забележка. Така. Добре. Все едно. Минаваме на самата работа по превод на книгата. За целта отиваме в ето е книжката, отваряме си нощна, слагаме го от едната страна. Другото, което ще ни трябва, ще ползваме този етап ChatGPT, докато се изчерпат възможности да не превежда. Във всеки един момент можем да превключим и на някой Google Translator или друг продукт, който може да прави това. Другото, което ще направим, ще си създадем тук един нов Word документ файл. Ще го кръстим EgoBook. Ето така. И в него директно ще копираме нещата, които са готови. Този файл ще го оставим и него тук някъде отдолу. Този ще дойде така и ще прехвърляме така. Сега казвам превеждай глави, чист
чист превод. Искаме запитая без коментари, защото директно ще прехвърляме в книгата. Така. И ето, че имаме първа глава на книгата. Взимаме въведението, его инструмент или господар. Копираме го цялото и го даваме на ChatGPT да го преведе. Оставяне. Така. Ето го. Така. Сега. Тъй вече сме го копирали. Ще си го поставим в текстовия файл, в който обединяваме всички отделни страници. Така. Тук ще ни е на някакви различни езици. Все едно. Но може би, няма може би. Ще си остане така. Тук най-отдолу, когато ни преведе отговора, можем директно да си натиснем копченцето. Копираме. Ще отидем в Word. Ще слезем най-отдолу на файла, който имаме. Ще напишем тук с главни букви където трябва да стигнем, за да сложим английската версия и ще го песнем. А сега вече имаме първа глава, втора глава, всъщност същата глава, но преведена на английски. В момента ще се върнем на въведението. Така, връщаме се. Не сме във въведението всъщност. Тук трябва да се върнем веднъж назад. Как става? Така, EvoBook. И отиваме на глава първа. Егото инструменти, позиция, преосмислене, така. Копираме я. Виждате, това са едни кратки главички, без да натоварват читателя. Пускаме го къде работим. Тук. Даваме го на ChatGPT и очакваме неговия отговор. Не, той вече забрави какво го накарахме. Така, исках превод. Това са малките несъвършенства, които така, спри, ChatGPT. Преведи следващата глава, ще му кажа. Глава, 2 точки и ще песнем тази глава. Оставям я. Така. И му я даваме. Зацикли. Тук зацикли този ChatGPT. Това не е приятно. Така, къде е? Трябва да го изчакаме в момента. Ето къде е привел. Така. Ама тук. Его като личен служител. Така. Примери. Така. Тук виждаме, че той не е превел всичко, което искаме да преведем. Има някои несъвършенства, които когато сменим качване, амортизация, връщаме се и ето го тук, не е го изпълнил цялото. ChatGPT за малко ще спрем, защото се изнервям понякога, когато GPT нещо не ме разбира или не сработва. Така че ще продължим след малко. Спираме този стрим. Това не е стрим, ами е запис.
Това тук какво е, не знам, ето го записа. И така, след като ChatGPT се обърка малко, направихме някои настройки, преведохме една-две глави и нещата се дойдоха на мястото. Вече сме на... Къде сме тук? На глава 2 сме все още. Отиваме на глава 3. Копираме съдържанието. Задаваме бърза команда преведи две точки. Текста и го поставяме. Той започва. През това време ние си вкарваме в книжката, в която я водим общия текст. След българския текст поставяме тази глава 3. Тук съм отделил, както виждате, с букви къде започва английският текст. Проверявам последните думички горе-долу, за да може да видя дали ChatGPT е стигнал до края на превода. Следващата глава сме обявили в края на предишната глава, да видим на английския дали това е така. И така стигаме до края. Next chapter, обявили сме го. Директно копираме от това прозорче, отиваме си на нашия текст, влизаме най-долу, където е края на английския текст и продължаваме нататък с следващите глави. Правим още една глава, за да може да видите просто процеса. Глава 3 беше това, връщаме се назад. Отиваме на глава 4, егото на другите, генезис, проявления, подсъзнателни модели. Взимаме главата със съдържанието и копираме, даваме команда преведи и пействаме съдържанието, естествено, след което си отиваме в нашия файл. Качваме се горе на татата, за да си поставим готовата глава. Къде е това? Ето го. Така ще става все по-дълго, със все повече превъртания, но не може всичко да ни е толкова лесно. Така, тук има нещо, няма да го поправяме. Главата ни завършва с думите: а в тишината се решава всичко, което крясъкът не може да постигне. Има една такова тавтология в главите. Сега я забелязвам, не съм обърнал внимание, докато сме го правили, но горе-долу по един и същи начин завършва главата. Може би това е правилно, когато говорим за его, че то трябва да се оттегли и да е тихо. Не знам. Проверяваме дали ето го пак. На английски звучи и този, който вижда егото на другия, държи ключа към тишината, а в тишината се решават всичкия шум, който не можем да потиснем или нещо такова. А в тишината се решава всичко, което крясъкът не може. Да, крясъкът, а не шумът. Значи правилно е преведена тази глава. Директно си взимаме копирането и го прехвърляме, след като сме качили българския вариант в английския. Накрая, най-отдолу на книгата ни се явява началото на следващата глава. Пействаме го, знаем, че имаме всичко. И така ще минем днес през всичките глави. Процесът е бърз, лек. Ако GPT ни даде някаква засечка, ако ни даде, ще прехвърлим на чисто нов прозорец, където отново ще почне да превежда без контекста на предишните прозорци. Няма да го натоварваме така, той няма да отказва да ни служи, въпреки че сме безплатни потребители. Ще се включим по-късно, когато евентуално ще направим преглед на цялото съдържание, тъй като нямаме претенции да сме англоговорящи, англознаещи. Ще си направим редакция хубава на българската част, да е по-добре подредена и съответно малко форматиране на английската версия и създаване на PDF готов файл.
Ще видим как ще го прехвърлим, в кои платформи, как ще го оставим, за да има линк към него, към видеята, които правим в момента, за да имате един готов, кратък продукт, създаден по начина, по който ще създаваме много други в следващите седмици от годината. Чао за сега, до следващото видео, което може би ще започне веднага след това, но за мен ще са минали може би час или два, още не знам. Вие виждате в момента е 17:56, ще видите кога ще се включим. Ако някой е по-наблюдателен и иска горе-долу да види процеса с каква скорост се движи. И ако нещо не отвлече вниманието ми, работя изобщо през цялото време, това вече е друг вариант. И така, след като прекъснахме точно в 17:56, преди 30 минути, сме готови с целият превод на EgoBook, като го прескарахме през ChatGPT и го записахме в един цял текстови файл. Това е последната итерация, в която приведохме последната глава и завършихме. Но по-неприятното, което се получи, че текста на английски, сега ще ви покажа какво имам предвид, се получи доста добре оформен, както виждате, с хубави изречения, отделни, подредено, кратко, ясно. Това е подаденото от изкуствения интелект съдържание след превода. Докато, ако се върнем по-нагоре, виждате абзаци, всичко е наред. Това, което копирам през Notion в българския вариант, аз имам ето една такава не толкова добре подредена визия. Виждате какви огромни абзаци, какъв хаос, всичко това червеното са неща, които имат нужда от редакция. Това се е получило при copy-paste функцията, по такъв начин е записвало, че в момента трябва да минавам през редактор. Тук имаме едни нови редове, които липсват. Въобще доста работа ни се отвори по редактиране, за която още нямам решението. Тук иска един интервал, за да се махне. Тук иска интервал, тук иска интервал. Най-вероятно в английската версия тия всичките точки са на отделни речета и така нататък. Нещо, което в момента ми е трудно да измислям. Така, може би с Alt F7 ще мога да направя някакъв редактор. Правопис липсва, така, езика е български, ужас. Образец, вид, модел, той няма. Преместване, преразмерение. Доста сложно стана. Също работа, която тук що трябваше да сме приключили, първа ще имаме още доста по оформлението. Но по-важното е, че можем да видим какво съдържание имаме. В момента имаме една малка книжка, която, както виждате, има 62 страници, 25 000 думи. Някъде там долу половината е на английски. Тоест получил се, може би след редакцията ще го увеличим до 65-6 страници, но на два езика, т.е. около 30 страници, нормален формат, нещо, което сме създали за около седмица, може да се прочете за около 30 минути и в същото време да бъде полезно за някой от вас. Ще вляза в битката с редакцията, нещо, което въобще не ми е приятно в момента да правя, но трябва да завършим нещата, които сме започнали. Може би по-късно ще се включа с финалното запазване като PDF файл, след като вече сме готови. И от сега предупреждавам, че няма да се престаравам, не съм книгоиздател. Ако на някой от вас, така да се каже, формата е по-важна от съдържанието, моля да ме извини, но това е положението. За моята работа. Поизморих се малко веднага, след като приведох всичко, се включих и малко се лечи в тона. Ще продължим след малко.
Включваме се отново, за да ви покажа как решаваме проблема с редактирането. В момента ChatGPT, къде си ти? Аз къде съм? Ти къде си? Така го караме да прави вместо нас тази редакция. Подал съм му този текст в момента и го изчаквам да го преформатира, готов за последващо ползване. Това се случва ето тук. Разбира се, редактиране, оформен в абзаци и така нататък. Което е така, предишното е тук. Така. Така, дали е това, което ми е подал в момента? Така, първата форма на освобождение завършваме и тук проверяваме дали така завършваме. Виждането е първата форма на освобождение. Значи ето как този текст, който видях там маркиран, в момента изглежда по този начин. Подал съм му го тук, той ми го е направил на готово и в момента аз ще заменя едното с другото. По този начин, без да пипам в съдържанието си в Notion, вече работя само с готовото съдържание, което прехвърлихме в текстовия файл. Ще мина 2 по 2 страници подавам, за да ми ги приема, иначе казва, че съдържанието е повече. Остават ми още 10-12 такива упражнения и ще приключим с редакцията на българската част на книгата. За сега ето как става, ще покажа още веднъж преди да приключим. Това вече е готово. Взимаме следващото, тук долу следа, че съм на 4-та страница. Сега ще стигна до 6-та. Ще я взема цялата включително. Ето, когато завърша тук. Долу ми показва, че съм на 6-та. Отдолу започвам с нов ред, нова дума. Копирам. Виждате колко съдържание е плътно. Ще го прехвърлим в чата и ще кажем да направи същото. Да, ето следващото. 2 точки, Ctrl-V. И го даваме да работи. И се започва. Той си работи. В този момент аз трябва да взема и да заменя първите 2 страници с първите 2 негови редакции. Ето 1 страница, 2 страници, които той ми редактира наведнъж. Това нещо ще го изтрия директно. Така, ще вляза в ChatGPT, ще се върна в това начало, където той свърши тази работа. Ето я. От власт към свобода. Така, това е тази част. Така, но търсим предишната. Това е пример така, където започва всичко. Ето Фройд, Мройд, сетих се, да, въведение. Това не е първата част. Тук ще взема директно и ще натисна копие, ще прехвърля, ще натисна Ctrl-V и ще го пействам. Ще се върна пак в чатът GPT, за да намеря следващото копие, където ще се получат следващите 2 страници, глава 3, тък. Ще го копирам. Копи. Сега тук, преди да... тук се прецаках малко. Това ще го изтрия в момента, защото от него... Но аз не изтрих следващите 2 страници. И за това не знам в момента къде започва едното, къде започва другото. Тук малко се обърках, но надявам се, че ви стана ясен принципа. Сега се забавих, докато съм разсеян.
и ще трябва още малко да се полутам. Но това е, да не натежава повече видеото. Надявам се, че ще бъде полезно за някого. Спираме записа. Ето ни отново в 7:37 минути на същия ден, в който започнахме. Докъде стигнахме? Имаме цялото съдържание, както ще е удобно на читателя, ясно подредено на български и на английски език. В момента книгата е готова. Оттам нататък имаме, може би съвсем малко да довършим или може би да го оставим сурово. Не знам. Тук в началото вероятно да въведем някакво заглавие. Егобук няма да мисля ново. Главни букви. Егобук. Хайде де. Може би да го центрираме. Може би да поставим отдолу създадена от Евгений Борисов в съдействие какво не ти харесва тази дума се? В съдействие. Със съдействието. Ето на и. Може би това нещо трябва да се каже на български. Его. Книга. Да махнем това. Его книга. Създадена от Евгений Борисов със съдействието на и. Ще направим това превод чрез ChatGPT на бързичко. Ето ни го тук все още в режим на някакъв подредба на текст, но сега го караме да преведи на английски. 2 точки, даваме му текста и му го изпращаме. Той ще ни върне кратко. Ego book created by with the support of I. Перфектно. Това ще го прехвърлим долу на англоязичния вариант в нашия файл, като все още можем да го редактираме. Така. Ето е английската част. Така. Ето го мястото с многото ата. Така. И поставяме нашия егобук. Introduction слиза надолу. Егобук евентуално ще вдигнем малко шрифта. И ще центрираме за яснота. И може би да оставим малко по-голямо разстояние. Добре, ще го отделим направо на нова страница. Така, и в момента имаме 86 страници, които са средно по 47-8 на език. Не са пълни, не е дълъг за четене, имаме броя думи, се виждат тук отдолу. Последно, което ще направим в един файл, ще го запомним като и ще изберем за този момент да бъде на този компютър, на десктопа. Егобук ще се казва файла, нека да е на английски, за да е лесен. Его, ама го няма его. Трябва да сменим на латиница. Его, бук. И другото, което ще направим, ще го вържим в PDF. По този начин вече ще имаме финално нашия файл. Можем да го видим на PDF как ще изглежда и какво ще получат читателите ни, как ще е форматирано. Както казах, няма да се старая да преформатирам, да изчиствам. Съдържанието е важно, а не формата в случая. Ето това е книгата, която
някой, който ще отвори просто заради книгата. Ето виж, тук ни е останало. Готов съм. Нека казали сме, че сме го работили с изкуствен интелект. Тази поправка няма да я правим. Така. Къде ми е английската част? Да погледнем на бързичко. Какво е? Няма да ви чета на английски, да се излагам, но горе-долу елементарни, кратки изречения, прости думи, като за всякакъв читател, без да се налага да се използват оксфордски речници и така нататък. Ами това е. Книжката е завършена. В момента правим поредно, предпоследно видео, вероятно. И след това ще покажем евентуално процеса, в който ще я качим някъде на някой сървър, от който ще можем да дадем линк към видеята, които сме поставили в YouTube от днешната ни работа. Ако желаете за точно такова съдържание, следете. Не мога да ви дам час и ден, но ще гледам да съм редовен, тъй като всяка седмица съдържание от около една такава книжка изисква доста време на телефон, на компютър и ще има какво да гледаме и да се учим. Хубава вечер за сега. Затваряме записа. Стоп рекординг.